и с поздравителното слово към българския народ по случай новата 1946 година. София, 31 декември 1945 година. Българският народ справо посреща сега новата година с искрена радост и голямо упование. Той е убеден, че тая нова година, при следваната от Отечествен фронт реална и лоялна политика, ще донесе достоен и траен мир за нашата страна. И България ще намери своето подобаващо място в семейството на свободните демократически нации. Пътят за стопанското възстановяване и изграждането на икономическата, културна и национална мощ на страната е вече значително разчистен, за да може основателно да се очакват в това отношение големи положителни резултати. Всичко е налице, за да можем през новата година окончателно да ликвидираме зловредните остатъци на фашистския режим, да затвърдим веднъж завинаги народните завоевания на историческия 9 септември и да издигнем несъкрушима бариера срещу всички опити за връщането на нашата страна към мрачното минало. От нас, българите и българките, от нашето народно единство, осъществявано чрез Отечествения фронт, от нашите общи усилия, от нашия неуморен и плодотворен национален труд и от нашата всенародна бдителност по отношение на народните врагове, ще зависи да направим новата 1946 година действително благодатна и честита за народа и родината ни.